Правим експеримент. За 10 дни от тази стотинка колко мога да изкарам. Да знаете, хора. През почивните дни, защото съм ученик. Има правила. Няма да е като оцеляване, а експеримент. Не е позволено да работя, защото не съм пълнолетен. Да. Първо, мисията ни е от това да вземем химикал. После да го продадем за 1 лев и ще видим нататък. Имаш ли химикал за 1 стотинка? Да, на калкулата ще ти дам. Александре, ти поне. Имаш ли? Аз ще дам. Той ще вземе, бе. Чакай малко. Аз имам. Нали нямаше, ама няма да ми дадеш. Чакай малко. Да, ама имам. Имам, а няма да те даде. Има от Занзибар. Там пише. Там пише Тискал. Той мъст бил от Южна Африка. Да. Това да мен. Дай. Благодаря. Искаш ли един химикал за 1,50? Не, аз си гледай работата. А ти? Искам свирки. Нямам свирка, имам само това. Имате ли футболна топка, господине? Така си. Не. Дайте ми футболна топка, моля ви. Дай ми свирка. За химикалката. Химикалката не. Ти уядан. Моля ви, дайте ми топка. Ще ми дам 1 милиард лева за една топка. Нямам. Моля, моля се взема химикала. Ама трябва 1,50. Ще те чак патаки с брат. Ще те чак патаки. Не. Май да се. Това още е първият епизод. И никой не иска да ми купи химикалката. Кой бе? Той бе. Сам ляскаме. Защото има една добра баба на детенцето от мен. И тя дава храна. Но апанарите не искаха да ми вземат химикалката. Затова следващ план е да ги догоня, да ги обера и да за 1,50 и да им оставя химикала. Но тогава ще ме съдят. Мисля да изтичам до другото игрище. Да видя дали някой ще го купи. Но няма да го купи. Ще почнем да ме атакуват или пък ще почнем да ме стрелят с футболни топки. Е там детенцата. Малко прекъснах. Пропаст. Имаш ли 1,50? Не, нямам 50. 1,50. Нямам 1,50. За химикал да ми купиш. Съжалявам, не мога. Ти? Не ме стрелали, бе. През естенки. Мони? Питат. Нали ме разбира, ние сме там в Рико тук. Да, добре. Ако можеш да ми звъни, ако не, си тръгваш после. Добре. Ти имаш ли 1,50 да ми купиш химикалката? Не. Май наистина ще трябва да ти на другото игрище. Имам друг план. Здравей, скибиди. Как си? Мъкни шпигер, пример Сигма е гей. Тук е през... Гута свък. Пес. Поради разбиране на вашата бедност за 1 химикал. Новата оферта е 1 химикал. 1 химикал. За 1 химикал. За 1 химикал. За 1.
1 лев за химикалка. 1 лев за химикалка. Аре бе, брат. 1 лев за химикалката. Защото си беден, брат. Добре. Дай първо, бе. Дай първо, бе. Дай химикали си само. Не. Аре бе, брат, носи го. Едновременно. Добре, цик. Мирното левче. Ти си много добър пич. И ще ти върна като се срещна. Добре, дай ми. Негър! Отхвърляй до това пак химикал. Брат, аре бе, дай 1 лев. Не, Велика! Не! Ние сме длъжности. Шише, брат, искаш ли за 1 лев ето с химикал? Брат, що ме снимаш в майката? Окей, нема да... Аре бе, брат, моля ти, ще бъдеш легенда. Казвам ти, ще ти върна. Брат, ще ти върна. Thank you. Аре бе, брат, моля те. Bueno. Аре бе, брат, моля те. Добър е чинно. Не, брат, не искам шоколада. Аз искам. Брат, може ли за 1 лев? Аз нямам. Брат, ти имаш аз ти го виждам под кръка. Сега ти е зад кръка. Ма знам, че е там, бе, брат. Брат, може ли? Не, бе! Може ли, бе, брат? Аре, бе, брат, ще си много добър. Ще си добро същество. Аре, бе, брат. Аре, бе, брат, моля те. Моля те. Моля те. Не е здраво да бе, цигани. Ти си негър, бе. Моля те. Дайте ти да! Пичове, брат, искате ли за 1 лев химикалката? Не. Аре, бе. Буквално никой не иска химикалката. Най-близкото нещо до купуването е 50 стотинки, което не върши никаква работа. Здрасти, искате ли 1 химикал за 1 лев? Не. Окей. Брат, никой не иска химикалката. Брат, вече от половин час опитвам да продавам химикалката. На игрищата се опитвах, брат, дори баби опитвах да ми ги купят. Тези там бяха с група момиченца. С майка им. Но едната просто е приятелка. Нямаме още. Нова оферта. Здрасти, искате ли химикал за 1 лев? Добре. Що никой не иска химикал, бе, брат? Нема ли някой дет да ми се върже на акъла, бе, брат? Е, сега. Вече минах ето към сградата на Божурище. Първият кадър беше в природонаучното училище. Здравейте, господин, искате ли 1 химикал за лев? Добре. Там, господин, може би той ще бъде купувача ми.
Здравейте, господин, искате ли химикал за лев? Моля? Химикал за лев. Не, благодаря. Добре. Нищо не става, брат. Здравейте, искате ли химикал за лев? Не, благодаря. Zero success. Сега мога да достигна Виктор. Викторе! Искаш ли химикал за лев? Не. А ти? Химикал за лев? Не. Що? Видео ли снимаш? Да. Брат ми грещата питах 15 Нема никой. Това е много трудно, бе, брат. Сега да виждам един човечец, ще го питам. Знаете, че ако се... Един човечец малко не е към моят път. Аз ще правим с приятелите на катерушката. Здрасти! Искаш ли химикал за лев? Химикалка за лев. Искаш ли? Не. Ще бъдеш ли така добър, брат? Питах вече 15 човека най-малко. Защо? Ми прави изследване. Не. Окей. А защо искаш да продадеш? Ми, защото трябва да правя бизнес. Не. Окей. Я дай на следващия. Няма такива, защото сме бедни. Въобще нямаме достатъчно. Чакаме към приятелите. И видим те дали ще са добри. Причината, по която не виждате лица, защото няма време, брат. Аз едва успявам да догоня хората. Антоне! Бизнес оферта имам за тебе. Гледам. Бизнес оферта. Искаш ли за 1 лев химикалката? Що? Ми, защото така. Снимам видео. Аре, бе. Алек. Да. Аре. Алек, искаш ли? Не, няма. Не. Нямаш пари ли? Я снимай. Я дай снимай. Няма да се... Къде снимай? Следващ човек още няма дет. Да, не говорят си с стари бабички. Ще стане страшно, ако се питам. Чекате, пиши ме, какво правиш? Шматка, какво видим, какво искаш, бе? Ето панарче. Така че е добре. Никой не иска. Но сега отивам към магазина да видя дали някой там да купува, ще иска. Опа. Здравейте, господин, искате ли химикал за 1 лев?
Химикал за 1 лев. Добре. Пише. 1. 1? Наистина ли? Заповядай. Давай, Ю. Истина, успяхме. Отивам сега за вода, тя е 75 стотинки. Ще я купя, ще ми остана 25 стотинки. И водата ще я продам за 1 лев. Така ми е фана. Ще продавам води до края на живота ми. И ще успявам доста да получа. Айде. Чао. Няма значение, че водата е с 3 стотинки повече. И е 78 стотинки. Но виж такъв звяр. Получих, бе, брат. 1 литър и половина. 1 литър и половина, брат. Аз ще го продам за 1 лев и половина. Аз го взех за 78 стотинки, бе, брат. Това е невъзможно. Невъзможно. И така моя приятел взе химикала и сега имаме 70, имаме 22 стотинки. Това е нереално. Нереално. Не знаете колко това е голямо. Буквално сега съм с водата и се връщам на игрищата. За да я продам за 1,50. Това ще бъде зверско. Ма не знаете колко е голямо това. Не знаете, че сега ще спирам камерата, защото ставам опасен рейд. Окей, хора. Ако се чуете, що е толкова малко резолюцията и всичко. Първо, защото снимам от телефон. Второ, защото трябва по-бързата процедура, брат. Може ли? Пише вече иска да се прибира у дома, брат, не иска. Искаш ли? Може да те снимам, имаш ли проблем? Ама не знаете това колко е велико. Сега открих тело и отивам. Ма няма, защото те са излезнаха от магазина. Така че си отивам на игрищата. Окей. Точно. Отивам при малките да видя дали искат водата. Сега след малко ще спирам, защото както може да видите, наближавам пътя. Окей, ще се видим скоро. Се спирам. Сега отново на игрището. Моля да чуете как се вика. И сега отивам при малките, не при големите, защото те са там на малко. Те стъпвам. Извинете за неудобния, май си включвам камерата през джоб. Пичове, успяхме. Искате ли вода за 1 лев? 1 литър и половина. Наистина. Искаш ли за 1 лев тази вода? Брат, 1 литър и половина е. Ето, брат, виж. Полицейската ми още стои. Брат, искаш ли? Я ти снимаш? Да, брат, снимам. Даже нажимай. Добре, брат. Я дай да видя. Бог, дай му брата на видео. Бате, той е... Но какво ще направи? Не, бе, брат, искаш ли? Искаш ли? Бате, защо? Брат. Нали искаше химикал? Да ти купувам. Не, брат, аз вече продавах химикала. На кой? На 1. За колко? За 1 лев, брат. А тая? Това беше сега го продавам, бе, брат. Ама за колко? За 1 лев. 1 лев, бе, брат. Това се продава за 2 лева. Това се продава за 2 лева, бе, брат. Да си беден, бе. Не. Еми тогава. Брат, ще ми го купиш ли? Не. Брат, знаеш колко е добра? Питай тоя. Ти му искаш ли? Тази вода за 1 лев. Брат, моля, ти искаш ли? Защо? Брат, знаеш това колкото е напия, това цял ден може да го пиеш. Цял ден ще го изпиеш сама екс. Мони! Аре, брат, искаш ли? Искаш ли? Тъпи педали, ти излиза да потопи. Искаш ли, бе? Брат, искаш ли? Бате, защо ти купуваш водата? Брат, за да пиеш вода. Сега купи ли? Да. Изхарчи си пари, така че ти ги даваха за химикала. Не, имам 22 стотинки.
Ти къде си? Аре бе, брат, искаш ли? Аз съм на голямото игра. Брат, аре бе, искаш ли? Защо? Брат, за да пиеш, това му е цел ден да те напие, бе, Аз брат. вече пих вода. И имам. Добре. Брат, да купиш още. Пишо. Как ще За 1 лев. За 1 лев, брат, искаш ли го? Аре бе, брат. Аре. Аре бе, брат. Ще си много велика, ако я купиш. Аре бе, брат, казвам ти, това ще те напие за цял ден. Виж го, бе, брат. Фреш маркет. Каква та вода фреш маркет? Е така. Аре бе, брат, искаш ли? Аре бе, брат. Аре бе, искаш ли? Брат. Ще купиш ли? Не. Аре бе, брат. Пита някой друг. Ето мой. Мой? Мой? Водата е за 1 лев. Мони, водата за 1 лев, искаш ли? Не. Брат, това е 1 литър и половина, бе, брат. Това ще... Аз имам вода. Брат, това ще напие за цял ден. Сета, аз имам вода. Брат, просто вземи. Колкото повече, толкова повече. Ти. Аз нямам 1 лев. Питай Боби, питай. Брат, моля те, ще си много велик. Боби. Ама аз нямам 1 лев. Изгледашната река ти имаш. Аре бе, брат. Аре, спри, бе. Аре бе, брат. Ще има бой. Аре бе, брат. Аре бе, брат, трябва да се прибирам сега след малко. Брат, няма купа. Брат, аре те, бе, брат, моля те. Що? Брат, просто я пипи. него. Никола. Никола, искаш ли вода за 1 лев? Да може ли за малко? Не. Да се марите. Аре бе, брат, моля те, искаш ли? Брат, това му е цял ден да те напие. Да. Брат, казвам ти наистина. Това е 1 литър и половина. Аз съм бил 2 литра. Аре бе, брат. Не, брат, не съм пил. Тато, ба, виждаш ли, може да ти я подаря. Я нямате пари, така че чао. Аз го крадна. О! Браво! Носи добър, бе! Аре, бе! Аре, бе, брат! Се отиваме един. Моля? Да. Нямаме късмет. Още сега ще пия. Последна оферта и свършваме видеото. Това е първи ден. Само знаете, че това като се пуска няма да е точно този ден. Сега слънцето залязва. Скоро трябва да се прибирам. Също. Здрасти, искаш ли една вода за левче? Моля? Това означава. Моля? А? Окей, това означава. Брат, не съм пил от нея. Мене ме интересува. Окей. Просто я продавам. Колко ще видите кое продадеш? 1 лев. А? Еми, ти ще ми дадеш 1 лев. Не, тя да те предизвика. Никой не ме предизвиква, аз сам си се предизвиках. Да. Точно. Еми, брат, наистина казвам ти. Да. Брат, наистина казвам ти. И обикаляш, така и продаваш вода. Еми, да. Питаш рандом хора за вода. Не бе, брат, обратното. Ти да купиш водата от мен за лев. Давай, ама питаш рандом хора дали искат вода. Е, да. За лев. Да. Какво играш? Бростърс? Не бе, брат, снимам. Пилот си. Окей, чао. Ходи и пия при тя малко. Брат, и те не искат. Еми, чао. Ютуб канал ли имаш, а? Да. Как ти е канал? Сега ще го създавам вечерта. Тега го. Чао. И как се казва? Гевречето. Как? Гевречето. Деврече. Да. Окей, чао. Хора. Това беше клипа. Никой не иска водата. Утре се връщаме. Сила. Искаш ли водата за 1 лев? Защо ми тази вода се оплата за... Да пиеш. Продавам води.
Тя по принцип е 78 стотинки. Не казвай тайните, бе, не казвай тайните. Окей. Ще пускам тези видеа всяка събота и неделя, защото иначе аз случа. Така че няма иначе кога да пускам. И кога да снимам. Така че, чао, трябва вече да се прибирам, чао.